Здравейте на всички, аз съм Астрикс, познат като Шиша в SAMP Community в България. Днес ще ви покажа как да си инсталирате San Andreas Multiplayer лаунчера, с който да играете в нашия прекрасен сървър Pulse Roleplay. Така, отваряме си Google Chrome или браузъра, който ползвате вие. И в търсачката изписваме San Andreas Multiplayer. Първият сайт, който излиза, естествено е официалният сайт на San Andreas Multiplayer, от който ние ще изтеглим нашия лаунчер. За целта ние трябва да имаме на download клиент. Сега обяснявам. Тези, които са R5 2MP037 версиите, те са един и същи клиент. 0.3 версията е за къстъм модели при различни сървъри. В другите страни доста често се използва тази версия, но ние работим с версия 0.3.7. 0.3 на нас няма да ни трябва, при което ние ще трябва да инсталираме ето този лаунчер, този клиент. След като сме инсталирали този лаунчер, цъкаме тук, отваряме естествено San Andreas Multiplayer Setup, цъкаме Agree и тук цъкаме на Browse. Трябва да намерим отново папката на играта. При мен се намира ето тук, както казах, ето е GTA San Andreas. Цъкаме OK, цъкаме Install и играта автоматично се инсталира. След като играта бива инсталирана, се връщаме обратно тук. Цъкаме SAMP.exe и въвеждаме IP адреса, който ще ви бъде даден след може би нова година, след като се изтегли giveaway, който в момента върви. Естествено, вие може да се запишете за него на момента, влизате в Discord и се записвате за него. Така, по този начин се тегли самия лаунчер. За всички, които не знаят и искат да опитат, могат точно сега да го направят, като следват стъпките, които са доста лесни. Аз бях Шиша, по-скоро Астрикс или Шиша, както обичате да го казвате. Това беше от мен за сега. Ако искате по-голям туториал как да инсталирате и играта и лаунчера, напишете в коментарите. Ще ви бъде също и полезно и това. За момента всичко е точно. Така че надявам се да ви е харесало. И така, до нови срещи!